чудеса, и с мене са ставали чудеса. За какво най-много помага? Ами, за... помага с молитвите, каквото поискаш. Да. И то да, тока ти имаш вяра, да? Вярата, да, тя е двигателна сила, да, тя не може никой да й противостои. Това е най-висшото на човека, което е го отличава и от животни, и от другите същества. То е това лошо, е лошо, че вече няма тази. Е, нека да си я придоби всеки. Зато и са това останали. Да. Зато и са останали тези свети места. Да, това, заради това поне. И за това са тези чудеса, които Бог ги прави. Аз, например, с мен стана едно такова чудо, където аз нито съм мислила за чудо, нито нищо. Ами имах и аз като всички хора, и мен изпитание. И се разболях. Разболях се доста тежичко. И не ми оставаше нищо друго, освен да се надявам на Бога, да се моля. Това, което имам като ресурс, всичкото да го употребя за надежда. И стана така, че имах за наставница една попадия стара. Те, нали, са изпитани хора, през тях е минало какво ли не. И знаят как да наставляват хората. И тя ми каза там как да се ползвам от даровите на Святата Църква, от Маслосвета, от Светената вода. Направи го всичко с пост, с всичко. И трябваше да постъпя в болница. Отивам, написаха ми болничния лист, обаче аз изведнъж така съсепнах, викам, то трябваше, предстоеше ми на операция. И аз помолих тази лекарката, която ме приемаше, може ли някой ден, нали, да се остане вкъщи, да просто да се поуспокои тогава. Тогава тя каза, слагам ти, каза тук листа, и като дойдеш, ще те пратим в болницата. И аз през това време почнах усърдно вече да плача, да се моля, дано Бог да ми помогне. Една вечер сънувам, понеже всичко ми е познато, така, нали, от дете, тук съм пораснала, нивата не е тук долу. И аз сънувам, че съм пред вратата. Друга беше вратата, не сега такава, тя беше не стари порти, дървени. И аз съм отвън, обаче виждам едно каменно корито и монахинята, тогава жива още, просто опитва водата за температурата каква е. Изведнъж аз се виждам вътре в това корито. И легнала водата така над мене и виждам двама много красиви мъже на средна възраст, или на по-слаб, или на по-пълничък, или на по-пълния беше рус, другия беше чернов, надвесилен са над мене и ме разрязаха в коритото. И този, който беше русия, така с къдрева коса, с една пенсията ми показа какво са извадили от мене. Нещо беше като спирала, като на пружина. На химикала. Едно такова нещо. Беше черно, обаче, доста дълго. И те ме го показа и изчезнаха. И аз през това време ставам и се виждам с шевовите. От тук разпрана додолу. Ама и така леко и съм облечена вече. И вратите сами се отвориха. И на портите. Няма никакъв човек ни ги отвори. И тогава видях тук целия двор с медицински работници. Жени и мъже с бели пристелки. И от тук от вратата една много красива жена стои тук, която също с бяла пристелка. Жена лекарка. Аз съм в ония край. Пак 10 параметри беше. И народ, народ, народ. И те правят на жената път да мини. Отстраняват се хората и аз тръгвам, обаче тръгвам да видя вече лекарите, за да им кажа, че нямам какво да им дам, да им благодаря. И този момент пътеката се отвори чак до мене. И аз обърнах се наляво да видя дали хората се събират. Обаче не се събират. Пътеката се остава отворена за жената и за мене. И на средата вече ще се разминаваме, тя беше така отясно. И тя само лекичко така се надвери над мен и каза, не ги търсите, са толкова богати, няма нужда от нищо. Слава Богу, вече колко години, може би, 20 и много, нямам операция, нямам проблеми, нямам нищо. И отидах на преглед, нали, при тази, която вече ме лекуваше,
Тянка, не може да бъде той нещо. Кажи ми какво си пила. Ами викам, пък не смея да й кажа какво съм пила, защото не знам да не я изкушавам, вярате. Ами викам, какво съм пила? Църковнища, светена вода, масло света, вика. А, каза, не ме лъжат очите. Беше много сериозно. А преди, може би, това, което се случи, може би, 10 години, ходих при баба Ванка за друго. За сина ми ходих, защото той беше войник и женен с дете и не можеше в казармата да стои. Сенев заплашва, че се самоубива. И аз имам близки в Петрич, те ме записаха за баба Ванка и отидах. И когато отидах при баба Ванга, като влязах вътре, аз отидах с една цел да ми каже какво да направя сина ми, да не се самоубива. А обаче го забравих. И влизам вътре и тя започна да ми сакара и вика, за какво си дошла? Ти нямаш нужда от нищо, за какво си дошла? И аз тогава без да искам казах, ами много съм болна. Вика, да, твоята болест, каза, е женска болест. И аз си казах, о, наистина хората са прави, тя нищо не познава. Аз нямам болест. Пък излезе, че има. Така. И почна тя, обаче в стаята имаш, тогава се следеше тя. Да. Тогава погледна, понеже тя не знам дали знаете, тя очите й са затворени, клепките й не са отворени. Да. И понеже така както са затворени, погледна в средата младеж и девойка, които си бяха навели главите, те са сложени там, сигурно да я следят. Да. Наверно те е бил. Тя така си погледна и аз викам тя, като не вижда какво ги гледа, но тя иска с това, с движението да ми покаже, че я следят, не може всичко да ми каже. Обаче аз тази монахиня беше ми дала наставление и каза, ще посиш 7 дена, като ще отидеш при баба Ванга, ще прекръстиш вратата и ми подари на икончика на Светия Георгия и вика, ще се я сложиш тук вътрешен джоб или някъде, с нея ще влезеш и като наближиш, ще прекръстиш вратата. То тогава не беше така. И аз така, като се допрях да чакам и така я прекръстих вратата и като влязах вътре, и след като вече, нали, тя ми каза, ти, вика, голяма нива има да работиш, и аз като му отвяха на някъде, аз се камолили, нито искам да жена, нито искам да купая. Не, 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 не. А после тя каза, ти при много болни ходиш и пак ще ходиш. И аз си викам, Боже, болни, аз няма какво да кажа на хората и нито отивам на свиждане, нито отивам, защото ако им кажа, че ще оздравеят, може да ги излъжа. Ако кажа, че са много болни, може да ги оплаша. И така. И накрая тя каза, ти, вика, на много сватби ходиш и пак ще ходиш. Пак аз бедна и викам се, Боже, заради пари не съм ходила да ме поканят, не съм ходила. Значи нищо вярно не е. Обаче тя ми го казала в притче. И когато тръгвам вече, тя стана и вика, дай понече да ми хване ръката, целуна ми ръката, аз изтръпнах. Аз отивам като при светица, тя на мене целува ръката. И каза, ще се молиш за мене. И аз направо станах като, може би това е било дарено от Бога да ме стресира, да забравя за какво съм отишла и най-важното да излезе. И аз там ще отворих вратата и ще прекрасиш. Тя каза, чакай, че за друго дори. Не бой се, гроб няма. Всичко ще се оправи. Слава на Бога, 4 внуци имам. След този внук сина ми се върна от казарта на 300 го местиха с много тежки и тежък казармен живот беше, обаче жив и здрав се върна. Сега най-малкият е на 24, най-големият е на 32. Всичко живо и здраво, че мисълта ми е, значи, тук ми помогнаха, аз съм имала, нали, всичко известие, но Бог всичко се го нарежда така, за да прояви силата си и мощта си. Но за мен няма съмнение, няма нищо. Аз с очите си видях тези красиви лекари, които наистина приличат на Свети Петър и Павел. Свети Павел, свети, нямаме го поединично някъде, Свети Павел наистина е едър, е рус, Свети Петър. А Свети Павел е черничък. Той е много черен и слаб.